Знаете ли, че рекордът на Гинес за най-голямото постоянно проекционно мапиране върху архитектура се държи от фасадата на столичното правителство в Токио? Сградата е превърната в гигантски динамичен екран с площ от 14 000 квадратни метра, който почти всяка вечер показва различни изображения и анимации. По този начин самата фасада е станала произведение на изкуството, което ежедневно събира стотици зрители. Здравейте! Аз съм Никича и днес на Тесния в едно ще ви покажем как се създават визуални представления с огромен мащаб. Всъщност ще ви покажем едно от най-новите направления в модерното изкуство и ще ви запознаем с неговите разновидности. Да започваме! В предаването ще видите още как могат да хакнат компютъра ви през флашка. Ще ви покажем програма, с която машината ви под macOS няма да заспива. Често чуваме термини като AR, VR и прожекционен мапинг, но малко хора могат да обяснят какво точно стои за тях. AR или добавена реалност означава наслагване на дигитални елементи като графики и обекти върху реалния свят. При VR физическата среда напълно изчезва и зрителят се потапя в изцяло дигиталното пространство. А при прожекционния мапинг картината се проектира върху триизмерна повърхност и се калибрира така, че да следва нейните форми. Тези форми на изкуството са вече много популярни, но все още липсва ясно определение или общ термин, който да ги обедини в една категория. Може би първия път, когато се достъпи до някакво обяснение, беше като отида в Китай, където ме представиха като New Media Artist. Нали, в това време ние просто бяхме хора, които правим анимация, да, знаеме как да изкарваме нашата анимация от компютъра, да излезе през едни проектори, да отиде на една сграда или пък на един екран, но всъщност винаги в главата ми ние бяхме аниматори, но когато отидах там в Китай, в Tongji University, ме представиха като New Media Artist. И нали, лека по лека дълбайки какво включва това поле New Media, там може да вкараш хора, които се занимават всичко, което е някакъв вид екранна технология от 90-те години насам. Като започнем от проекция, като започнем екрани, като започнем също и кинетични неща, които са автоматизирани и включват механика. Тоест е едно поле, което е много дълбоко и включва изключително много дейности в него. Ако отидеш при рекламодателите, те ще го вкарат в категорията на below the line или пък location-based experience, т.е. някакви преживявания, които са базирани на някакво място, на което си. В смисъл всичките концерти са такова нещо, операта са, ти не можеш да изживееш едно театрално представление без да си на специфичното място. Аз би го кръстил по-скоро experiential art, т.е. нещо, което е изкуство на преживяването, защото въпреки, че сега технологията е екрани и нали, прожекция, това продължава една дълга традиция на изкуство, което се случва само, което мога да преживееш, което не можеш да го погледнеш, нали, не можеш да го гледаш на една картинка и да кажеш, това е изкуството, а ти трябва да влезеш в него, да се пуснеш и да го преживееш. Така че мисля си, че ние сме в този генерален сегмент, нали, изкуството, което не е едната картинка, която слагаш в музея и я оценяваш, а трябва да си го преживял цялото, за да можеш да му дадеш определение. И да, това, че сега използваме прожекция и екрани, нали, ако живееме след 20-та години, ще използваме холограми и директно сънища, които ги имплантираме в главите на хората, но ние пак ще трябва да строиме това преживяване на базата на тези неща, които използваме в момента. Друго наименование за този вид съдържание, което е по-популярно на Запад, е Image Beyond the Screen. То обхваща всички форми на визуално изкуство, които излизат извън рамките на екрана, от прожекционни инсталации до виртуална реалност и добавена реалност. Общото между тях е, че те карат зрителя да се почувства част от самото произведение, откъдето идва и термина Immersive Art. Immersive за мен е всяко нещо, което наистина може да се потопиш. Тоест, за да бъде immersive, то трябва да е най-малкото около тебе. Нали, това значи immersive, да се потопиш в нещо. Immersive art е когато ти си в една, например, зала, която е от всякъде обзеена прожекция или пък сферата в Лас Вегас определено влиза в тази категория на immersive art. Ние с това, което гледате отзад, може би също е immersive art, защото като застанеш пред тази сграда, ти не виждаш нищо друго, освен екрана. Нали, тя е един 300 метра екран пред теб и ти буквално се потапяш в него. Така че всеки път, когато имаш потапяне, мисля, че може да говорим за Immersive Art. Ние работим в една нова сфера на, според мен, изкуство,
вече мисля, че е изкуство, защото всички, които сме в екипа, сме засегнали по някакъв начин различните видове изкуства. Музика, рисуване, писане, танци дори. И с оформянето вече на различните, да ги наречем, течения в това изкуство, те тепърва ще се дефинират, защото ние живееме в него, ние в момента го създаваме и е трудно според мен да даваме определения като immersive art или дали ще е stage дизайн или каквото и да е от новите термини, които в момента се използват. Когато мине време, както в повечето изобразителни изкуства, хората дават определение на нещо след като е минало доста време, защото чак тогава го осъзнават. Ние в момента сме се събрали екип хора, които сме учили най-различни неща и се учим едни от други много, защото в университетите ни има много специфични специалности, от които можеш да научиш едно нещо евентуално. Например, имаме проблема да го дефинираме как се нарича това нещо в театралното изкуство и в оперното изкуство. В смисъл, дали това е мултимедийна сценография, дали това е дигитална сценография, защото в една стандартна постановка имаш сценограф, който прави костюми и декор. Обаче в днешно време, освен костюмите и декора, имаш и един екип от 10 човека, които пък правят дигиталния декор или дигиталната анимация или дигиталната сценография зад тези продукции и всъщност те не са дефинирани по никакъв начин в закона и по този начин ние даже не можем да си защитим авторските права. Може би за филми и за телевизионни предавания има до някъде някаква защита, но ние влизаме в тотално нова категория, която не съществува и до момента в най-добрия случай може да влезем при художник-постановчик, ако ние сме художници-постановчици, въпреки че имат 10 човека, които са цял екип, аниматори, режисьори, които работят зад нещо и не знам дали бихме могли да ги наречем художници-постановчици, но да, това е нещо, което ние в момента се опитваме чрез браншовите организации, в които участваме, да го по някакъв начин специфицираме и за бъдеще да има и термини и това нещо да съществува като легално, като нещо в правния мир. Създаването на такива мащабни проекти започва с установяване на целта на представлението, от което зависи и концепцията. След това идеята се разделя на малки и изпълними части, при които арт-директорите координират всички елементи. Работата преминава от сториборда към анимация, а след това идва ред и на ефектите, звука и синхронизирането на всички части в едно цяло. Това е един от последните ни проекти. 3D мапинг за фестивал в Америка, щата Ню Йорк. Едно малко градче, което обаче се оживява за 2 дни с десетки хиляди хора, които идват да видят избрани няколко мапинга. Специално поканени бяхме от тях, което беше изключително голяма чест. Аз се радвам ужасно много, че ни поканиха и че имах възможността да отида там и да видя нашето творение на живо, което обаче как започна? Започна като изготвяне на история по фасадата на тази сграда, която те ни пратиха. Дадаха ни пълна свобода, казаха да направим нещо, което обаче има история, има смисъл и не е просто фойерверки, както те се изразиха, защото са се нагледали на много ефекти и 3D трансформации достатъчно. Това, което ние решихме да представим, беше интерпретация на кукерските ни ритуали, оформени малко по американски стил, където включихме един главен герой, който прилича повече на съвременен американец, отколкото на типичен българин, но мислим, че така повече ще им привлякохме вниманието. Все пак запазихме елементите от българската традиция, кукерските костюми, звънците. Тук имаме един таймлайн, груб сценарий, картинки, които са референции за това как бихме подходили цветово или композиционно към различните сцени.
Имаме доста извадени референции за кукерски маски. Тези са даже от фестивала в Перник, който се организира всяка година. Освен за основната тема, често се използват референтни снимки и за визията на героите, както и за общата композиция на сцените, цветовете и естетиката. Някои студия разиграват анимацията на живо и записват видеа, които в последствие използват за анимирането на движенията. Сега ще ви покажа за тази сцена специално, която е залезна и нашият герой претърпява голям инцидент. Това е 3D програмата основно, в която работим. Като аз използвах и друга, в която го анимирах. След това го добавих към тази сцена, която съдържа офис среда и едно чудовище, което го изненадва. Скоростта, с която се работи в 3D програмата, обаче изобщо не е реално време и на това, на което разчитаме, е нашия опит и познания за анимация и познания за самата програма. Това тук са всички позиции, които имам на различни обекти в сцената. Основно на героя и на чудовището, но има и анимация на други неща, които тук даже не се виждат. Това са осветление, анимиране на текстури. Това нещо, след като мине през 3D програма, друг програма за композитинг и обработване, започна да изглежда по този начин. Където тук започнахме да виждаме някои дефектчета, които не ни харесваха, искахме да коригираме. Имаше промени многократно, много пререндвания и много довършителна работа, буквално до последния момент, за да може да пуснем накрая на хората нещо, с което се гордеем. Днес създаването на такъв голям проект отнема сравнително по-малко време, благодарение на специализирани софтуери с готови елементи. В тях създателите имат достъп до различни асети, като 3D модели, текстури и частици, които имитират реалния свят и много други. Това е инструмент, с който можем в реално време да симулираме пушек, вода, огън. И всъщност е нещо тотално ново в нашата индустрия, защото ни позволява с много малко кликове в реално време да виждаме какво правиме и как се променя симулацията пред очите ни. Това беше за един проект в Бургас на Конгресния център, това е фасадата на сградата и трябваше да потопиме под вода една подводница и трябваше всъщност един шот, където се потапяме и цялата сграда се потапа под вода и всъщност решихме да го направим този кадър с този инструмент, защото буквално това са балончетата, които ние излъчваме от полигоните на сградата, които после една водна динамика ги фаща и ги развърта горе. И това, което получаваме безплатно, са всичките отражения и удари в реалната геометрия. Всъщност, прожектирайки го това нещо после наистина, може да създадем една много реалистична илюзия, че сградата наистина се потопява. Друго нещо, което може да прави, сега ще отворя някой друг
проект. Може би тези са някакви наши абстрактни, но да пуснем един огън, който е най-обикновения огън и всъщност вече с тези софтуери можем да арт-директваме или да решаваме точно как искаме да изглежда огъня, къде да бъде позициониран, да програмираме неговото движение или пък да създаваме различни ефекти. Например, дали ще е пушък, дали ще бъде огън, зависи само от количеството гориво, което подаваме ние на тази симулация. И всъщност хората, които се вманиачават в тези симулации и се научават как работят, трябва да разбират малко от физика. Не малко. В смисъл, трябва да разбират как работи физиката, нали, какво значи convection, какво значи dissipation, извинявам се, че използвам английските термини, но ние от нашето поколение сме свикнали всичко да се случва на английски, защото нямаше българска литература, която да ни обяснява тези неща и съответно всичко сме го учили на английски. В случая, когато на една симулация добавиш допълнително вътрешно налягане, тя се променя по този начин, може да добавиш произволно това налягане във времето да варира, съответно да получиш един огън, който бълбука. Общо взето, говорихме си преди това колко техническа е нашата работа. Доста техническа е нашата работа. Много от тези софтуери, които използваме, са в комбинация, ни позволяват да създаваме изключително много различни ефекти и трябва да си наясно с иерархията от процедурни обекти, които се комбинират, за да получиш определения ефект. Като всеки технологичен проект, визуалните представления също се базират на компютърен код. Появи се и ново подразделение в програмирането – Creative Coding. При него алгоритмите имат творческа цел и генерират визуални ефекти, анимации и дори звук. Един от най-лесните начини за Creative Coding е чрез възли или нодове. Те могат да се използват дори от артисти, които не владеят традиционните програмни езици. Нодовете са просто начин на визуално програмиране. Нода ти е някаква функция, която ти свързваш и казваш това нещо като е готово, сложи го в следващото и следващото ще си направи това, което ще си направи. И буквално като някакви спагети връзваш някаква рецепта. Със същия успех можеш това нещо да го пишеш като код. Ако знаеш синтаксиса на езика, можеш да кажеш function, еди си какво си, трябва да направи еди си какво си и тази функция е дефинирана, като местенето на мишката, функцията на кликането е дефинирана и така нататък, докато в едно визуално програмиране, ето например MouseIn, ми влиза директно като това е Touch Designer като софтуер, говориме. MouseIn ми излиза директно като функция, т.е. аз където движа мишката, получавам директно параметрите, след това трябва да избера кой канал от двата искам да гледам, дали е X или Y. Използвам някаква математика, която ми умножава, например, едни много малки числа, които са преди десетичната запетайка, т.е. 0,1. Искам да ги направя в нещо, което е между 1 и 100, съответно трябва да използвам някаква функция да умножа това нещо по 100. И по този начин ние програмираме визуално. Вместо да пишеме код, връзваме квадратчета и купчета, които изпълняват някаква функция. Естествено, някаква част от тези неща, за тях се крият някакви library-те и някакви кодове, които са много по-сложни от това, което в момента говоря и със сигурност ние не ги разбираме. Те разчитаме на софтуер девелоперите, на наистина големите маняци, които разбират кода и компютър вижен алгоритмите и всъщност се вманиачава това да пишете алгоритми, които симулират света. Подходът, при който ефектите и визуалните елементи се създават на базата на алгоритми и зависимости, се нарича още процедурно изкуство или процедурал арт. То позволява на артистите да генерират визуалните композиции така, че те да могат да се адаптират към околната среда. След като завършим нашия процес с изрендване на анимацията и на всички елементи от нея, имаме файлове, които може да са доста, може и да е само един, зависи къде ще се прожектира или къде ще се пуснат. Това е абсолютно вече толкова зависи от всеки отделен случай, защото почти всеки път вече имаме среда или място, което не е съществувало тогава, то се създава за конкретния случай. Изработване на някакъв декор, специално за конкретно представление, изработване на инсталация за конкретно събитие.
Съответно, файловете, които предоставяме, почти всеки път са различни. Те са съобразени с конкретния декор и с конкретната сграда. И на място това нещо се обработва с още софтуери, с технически лица, които допълнително осъществяват синхрона между това, което ние сме създали и повърхността, върху която то се прожектира. Защото това е едно допълнително умение, освен изработването на 3D анимацията, след това този обем на анимацията да бъде съвпаднат с обема на декора или сградата, върху която се прожектира. Следват минутите за онези полезни навици, които ще гарантират вашата безопасност в интернет. Започва рубриката F1 Сигурност. Социалното инженерство е най-честият подход, който избират атакуващите, за да могат по някакъв начин да примемат своите жертви. Всъщност, социалното инженерство разчита най-вече на доверието и на любопитството на един човек. Към момента атаките, които са свързани с социално инженерство, най-вече се включват с имейл атаки. Но съществуват и друг тип атаки, които не са най-честият тип атаки и те се наричат така наречените бейтинг атаки. Ето това е устройство, което прилича на USB флашка. Да си представим случай, в който човек се разхожда в неговият офис или се разхожда навън в парка и вижда една от тези флашки. Следователно е напълно човешко любопитство да наделее в човека и да поиска да включи тази флашка в неговият лаптоп. Точно когато включи тази флашка в лаптопа, това е моментът, в който има шанс лаптопът да бъде заразен. Това устройство всъщност се приема на компютъра като клавиатура, а не като флашка. Да, когато всъщност я пъхнем, то ще си извади прозореца за флашка, че може да вкараме нещо вътре, но компютър го разбира като клавиатура. И това е начинът, по който след като вкараме флашката вътре, то тя ще започне да изпълнява команди. Може или да дава пълен достъп на атакуващият, или да записва какво вие пишете на вашия компютър. Това отново не е най-честата атака, но тя разчита на любопитството на човека. Как да се предпазим? Предпазваме се, когато нашата защитна стена или антивирусна програма са апдейтнати и когато са пуснати, и когато винаги имаме едно на ум, че нищо, което е много готино, нещо, което е безплатно, то тогава може да ни изиграе лоша шега. В момента ще сложа флашката, която съм намерил в коридора. Слагам я и ще се изпълни автоматично скрипт. Може да видите, че напълно автоматично се включи браузърът и се отвори клипче в интернет. Всъщност може да не е само това, може атакуващият да е направил така програмата, че да отвори някакъв тип сесия или да се свърже с компютърът на атакуващият. Или пък, например, да показва точно какво пишете на вашата клавиатура. Натисни F1 продължава с минутите, посветени на малките хитрости, които ви пестят време в ежедневната работа. С тях ще сте по-ефективни и продуктивни. Вижте! Нещо, което ми помага в ежедневието, като macOS потребител, е компютъра ми да не заспива. Има много неща, които правиме и имаме нужда компютъра ни да е буден. Апълваме файлове, закачени сме за някъде, имаме нужда този компютър да не заспива. И инструмента, който го прави вместо мен, вместо аз да мърдам с мишката и така постоянно, за да не ми заспива компютъра, се нарича Кафеин. Безплатен инструмент, тул, който може всеки да си го инсталира, пуска си го и компютъра му повече няма да заспива. Минус е, че трябва да внимава, когато е на батерия, да не го оставя такъв, защото ще му изхаби цялата батерия, но всичко останало е страхотно с него. Върши страхотна работа. Софтуера Кафеин може да се инсталира от уебсайта caffeine-app.net или човек може да влезе в Google, да напише Кафеин, macOS и ще му отвори този сайт. Така изглежда сайта. Сваляме си го, софтуера е безплатен. След като го свалим, аз вече го имам на моя компютър. След като го свалим, най-лесно влизаме през Spotlight Search или друг такъв инструмент или през приложенията, пишеме Кафеин.
Отваряме го и той се появява така. Тук пише дали иска да се активира, когато се стартира компютъра. Аз лично го включвам, когато на мен ми е нужно, за да мога да контролирам този целият процес. Появява се тук една празна чаша с кафе. Това означава, че софтуера не работи в момента, т.е. компютъра ни ще заспи. Ако искаме да не заспи компютъра, просто кликваме отгоре, пълним го с кафе, приятно, ново, ето както виждаме, ароматно кафе, има си излиза аромат. Сега вече компютъра ни не заспива и можем да си вършим работа, да го оставиме, да отидем да се срещнем с някой и когато се върнем, той ще продължи да си работи. Така че толкова лесно се използва и е, как се нарича, life-changing на моменти. Днес ви показахме новите форми на модерното визуално изкуство. Вече знаете какво стои зад един прожекционен мапинг и с какви ресурси си помагат създателите на този тип представления. Гледайте ме тесния в едно и следващата седмица по същото време. А до тогава не губете форма и потърсете още полезна информация на страницата ни във Facebook и в канала ни в YouTube. До скоро!